началото на приключението. Не съм спал почти от вълнение. То си личи. Приключението започва първо с ферибота от тук до Копер. Hyperion Masters, here we go! Пристигнах най-накрая, току-що кацнах в Аликанте, сега предстои да си взема багажа, надявам се и куфара, и чантата, и въдицата с всичките ми багажери и тъкъми да са тук и да са непокътнати. До тук всичко върви гладко, взех си колата, рентакара, натоварих си багажа. В принцип си бях запазил някакъв мини купър, мисля, че оня е там. Обаче жената на гишето беше много мила и ми даде този Форд. Малко по-голям и удобен, по-лесно беше да се отваря багажа. Сега от тук ме чака час и половина път по магистрала от Аликанте до Колера. Направо до хотела. Така че сега се захващам да си задам координати на навигацията и да почвам да карам. Най-накрая пристигнах, пръв ден на тренировка. Успях да се вредя сутринта, да си взема стръв пръв, защото днеска е последния ден тренировка, утре е официалното състезание и имаше доста разговори вече в хотела, къде точно са рибите, кой къде ще хваща. Беше ясно, че всички се насочат към по-горните сектори А, Б, С. И затова беше малко напрегнато да тръгна по-рано, за да мога да стигна да хвана място. Аз тук съм сам самичък, но повечето други състезатели са на големи групи. Те пращат хора, един да идва да пази места, другите в хотела да вземат стръв, като на свободен риболов. Но, така иначе вече съм тук. Най-накрая може да се каже, че е една сбъдната мечта да бъда на река Хукар. Успях да се вредя за място С3. Доколкото разбрах, това е място, където има някакъв риболов. Аз тук съм се образувал единствено и само от видеа, основно Джейми Харисън и Том Пикъринг. Тепърва ще откривам какво се случва, но така или иначе за мен беше важно да застана на място, където мога да очаквам, че има някакви риби пред мен. Масово почти всички, може би всички, ловят само единствено с лепени червеи в хранилката. Аз съм се наумил и решил поне от началото да не правя като тях, ще пробвам нещо различно и ако не се получи, аз ще правя като останалите. Но поне днес мисля да пробвам без лепени черве, повече с пелети, с царевица, с коноп. Стръвта така или иначе е бял червей, макар че вчера от италианците единия каза, че единствените му две риби за деня бяха само на царевица. Та така. Тепърва ще откриваме как е. Апдейт към края на тренировката. Не се развиха по план за мен нещата. Успях да хвана една риба
около 2 кг, която ми доставя голямо удоволствие и до някъде ми осмисли деня. Но бях тръгнал с други очаквания, мислех си, че ще ми се получат по-добре нещата, но поне в сравнение с колегите около мене не беше така. До мен има 4 французи наредени, той, който е най-близо до мен, хвана 5 риби и 2 или 3 стърва. Ловят само налепени червеи, аз червеи не съм лепил, занимавах се мислех да ловя само с микропелети в фидера. То се оказа, че е забранено и трябва да е поне 50-50 смес с захранка. А въобще с захранка не се бях подготвил. Вчера взех някакъв пакет от магазина, просто колкото да имам нещо. И нямах никакво доверие в нея. Но така иначе една риба ми клъвна, имам едно кълване и го извадих, хубав шаран. От време на време имам такива побутвания по линията, но не се трансформират в кълванета. Вдясно от мене има двама англичани, те хванаха по 2 риби, като един от тях лови като мене с захранка, с пелета вътре. Така че почвам да си мисля, че може би грешна линия, която избрах. Аз се съобразявам долу-горе с това, което и хората около мен правят. Най-вече с французина отляво, който лови много близо до отсрещния бряг. Страшно пълно са закачки. Сега, моето място буквално пред мен има и тия черни плътнища, които са ги наслагали, може би след наводненията по някаква причина. Докато французите ловят на къде по-чисто. Може и това да е. Колегата вдясно от мен току-що извади един хубав шаран, може би 2,5-3 кг, и той лови на захранка с в захранката на стръв, бял червей, зелен червей, върти ги. Много дружелюбни хора, всички са супер дружелюбни и отворени на това състезание. Поне до сега, ще видим утре, като започне състезанието, дали ще са още така. Англичанин в дясно от мене лови по-близо, може би на 10 метра от отсрещния бряг, и при него е поне 6-7 метра дълбоко. Аз мислех, че няма са толкова дълбоко рибите, но от французите единия, който извади 2 риби, ги хвана първия половин час, от тогава е пълно капо, той ги хвана по средата. Трудно е да се хване някаква логика. От това, което съм гледал и си говорих тук с хората, общо всеки търси отсрещния бряг, където е пълно с закачки и камъни. Така, аз скъсах няколко пъти, понеже не съм готов да лепя червей. Сега първо от тук, това ми е последно хвърляне, отивам към магазина, който по-испански отваря в 5 часа. В момента е затворен. Отивам в магазина да си купувам материали. Добро утро! Ден първи от Iberian Masters. След 30 минути ще се тегли жребия. Вълнението е много голямо. Всички участници са тук в хотела зад мен. Още от снощи, сутринта на закуска. Всеки много се вълнува. Всеки е много надъхан за първия ден. Да видим какво ще се случи. Там, където бях вчера. Най-накрая моята мечта да участвам в Iberian Masters се сбъдва. Първи ден на състезанието. Приятели италианци, се паднах до единия. Хора доста ми помогнаха с информация. По стечение на обстоятелствата, за добро или лошо, се паднах точно на същото място, на което тренирах вчера, от цялата река. Смета, по-добре съм подготвен, мисля, този път. Вече и живарник съм опънал. До мен е оборудван доста добре колегата и е на доста хубаво място, да видим, ще ги свърши.
Този път съм подготвен с по-хубава захранка, коноп с царевица и този път се залепих и червей. Да видим какво ще стане. Дали съм ги направил както трябва, като за първи път. Мисля, че е окей, но да видим. И така, остават 15 минути до сигнала за захранване. През това време, освен да си вържа някоя кука, не виждам какво друго да направя. Апдейт от втория час. За мое най-голямо очудване, аз имам две риби. Едната даже е доста хубава, между 4 и 5 кг. Испанския шампион до мене има само един хубав шаран и той е към 3-4 кг. Вдясно от мен колегата още не е хванал, вдясно от него обаче има един с 3. Като цяло за сега се движа добре. Аз съм очуден. Промених доста неща от вчера и като фидери, които използвам за хранка, куки и най-вече линията, на която ги търся, е съвсем различна от тази, където вчера лових. Съвсем различна, не говорим за 4-5 метра разлика, но в дълбочината е голяма разликата. Сега пробвах едно жертвено хвърляне от среща до отсрещния бряг с тежък фидер, за да не го мърда течението, където падне там да остане. Видях, че играе някаква риба и както и преди казах, тук това е популярен начин на риболов. Реших да направя едно жертвено хвърляне с другата въдица. Да видим. За сега това е. В момента съм, само да кажа, с 50 грама фидер, с 50 грама кошница. Хвърляме на 2 метра от отсрещния бряг, където търся дълбочина около 2 метра, ама е малко спорно дали ги отсевам, понеже е много неравен терена и е малко късмет работата. Отделих страшно много време с сонда, сигурно 35 минути само мятах отсреща с лово, за да мога да намеря площадка, не можах да намеря такава. По-често място също е малко трудно да се оцели, но пък успях да намеря друго чисто място, където е точно на там, където свършва шкарпа. Дъното е около 7-8 метра дълбоко, общо взето от 10 метра напред до почти от срещния бряг равно и успях най-накрая да намеря там, където се почва да се издига от 8 метра. Рибите ги хванах може би на 6,5. Не очаквах, че са толкова дълбоко в това време на годината, обаче там хванах. Има течение, това не го очаквах от видеята, които бях гледал, идвайки тук. Течение не се виждаше, само че без да съм си потапял кордата, 2,5 унции връх, как изглежда. До тук толкова. Финала на първия ден. Останах си само с две риби, но тия около мене не хванаха повече, така че ги победих и двамата около мене, за което съм много щастлив. Аз съм на място C3, колегата на място C5 хвана 8 шарана, той със сигурност спечели сектора. Аз може и да съм някъде в топ 5, ама след първо ще разберем. Колегите с кантара идват, с няколко минути ще знам. Myself and my friend Stan, we've been spayed from the time of the week. Stan, all the way from Stanislav Staner. F10. Остават 2-3 минути до сигнала за захранване. Днес съм в F10. Като цяло цялата тази зона е зоната на смъртта. Но тук в този край, в който съм аз, вчера са хванали по една-две риби, така че имам шанс да не съм капо, предполагам. Мога да видя сигурно 20 човека наляво, дали някой нещо ще извади. Не има само 3, не, извинявайте, само 2 са наляво. Ще видим какво ще стане.
ден от Iberian Masters. Днес съм в първа зона, която е нагоре по течението. Теоретично всички места тук в сектори А и Б на тая първа зона са добри, мога да очакваш кълване. Но някои са по-добри от други. Аз не мога да кажа, че съм много щастлив на моя жребий, но е такъв какъвто е. Паднах се на място Б10. Вчера един англичанин тук почти нищо не е хванал, но пък на съседното място е втори в сектора, така че чак кой знае каква голяма разлика не виждам между двете места. Последните две места в сектора, които са на ъгъла, те са по-добри и често казвам няма много голяма разлика между моето и горните, по-скоро долните номера в сектора, но ще видим. Доста е висока стената, може да имам проблеми с това прехвърлянето. Ще видим. И така, последен ден, каквото стане, ще държа в течение. Точно по средата на мача сме. Пълна трагедия е тук моето място, колегата вляво и колегата вдясно, нямаме кълванета. През един от мен вдясно и отляво имат по една риба и като цяло малко по-надолу в сектора имат няколко души с по една риба, но вчера тук на моето място е бил един англичанин капо, дано днеска да няма тук един българин капо. Приключи Iberian Masters за мене. Доста безславно. Нямах кълване. Единствено на два пъти имах някакви индикации тук в краката си като хвърлях. От така начин се реализира в кълване. Колегата до мен вляво извади два сравнително малки шарана наблизо. Аз много настоях днеска наблизо. Захранвах. Периодично оставях линията да почине. Влизах от среща на... Разликата с предишните места, на които бяха, че склона от среща на предишните места беше сравнително полегато. От 7 метра се качваше сравнително полегато горе на 3. А днес съм на място, на което от среща е стена на практика. Ако си отпусна с 40 см от клипса още кордата и закачам храстите. И въпреки всичко е 6 метра дълбоко. Мислех си, че ще е мястото, където минават риби, обаче не. Нямах никаква индикация. Канеца вдясно от мене и той е капо. Този през един е ирландец, два хубави шарана, последния му беше към 6 кг. Той беше само от среща на около 6-7 метра преди от срещния бряг. Там поне релефа на брега, като гледаме, е по-различен, отколкото пред мен. Пред мен е вертикален. И така, страхотно състезание, препоръчвам го на всеки, тръпката е голяма, обаче късмета от жребия е огромно влияние играе. Ако се паднеш на място, откъдето не минават риби, все едно си хвърли отзад. Ако се паднеш на хубаво място с риби, мога да хванеш. Аз съм може би единствен аматьор тук и нямах някакви големи очаквания. Състезателният ми дух ме караше така да доста усилено, нахъсано да се трудя да хвана риба. Но това е, вчера имах шанс на практика, закачих голяма риба и ми изправи куката. Ако я бях извадил, щях съм втори в сектора. Нямаше как да бия края на тапата, ама той имаше 5 риби вчера, но аз така иначе с моите щях да съм втори. В началото на този ден аз щях да бъдат в топ 10, сега съм далеч назад. Но тръпката беше страхотна, научих страшно много неща и така.